Добър ден и от мене. Четвъртък, 4 без 15, тук на магистралата от 3 часа горе-долу. Не мога да се изтеглиме. Това са нашите управници, вместо да гледат да вървят нещата, те гледат как да ги спъват. И това е най-големият тапанар, който можа да измисли за своя светофар на Кресна. Но аз се го обяснявам така, понеже малко са туристите на нашото Черноморе, всячески се опитват да създават предпоставки да стане положението тягаво. Хората да се отказват да отиват на нашото Черноморе, но няма как да се случи това нещо. Просто само мъки в тази държава и това е. Докато не се изметат тая върхушка, всичките от до и ново народно събрание с нови лица, няма да се случат нещата. Това за все от тук, леки спорен на всички колеги и без нерви.